Доктор Найденова, защо е важно да се приема колаген след 25 годишна възраст? Колагенът е най-разпространеният протеин в нашето тяло и основен структурен елемент, но след 25 годишна възраст започваме да губим голяма част от него. Това води до загуба на еластичност и плътност в кожата, мускули и кости. За това е необходимо да си го набавяме допълнително чрез прием на такъв под формата на хранителна добавка, както и да обърнем внимание на здравословния начин на живот и приема на храни богати на протеин. Какво е предимството при приема на рибен колаген за кожата? Едно от предимствата е лесната абсорбция, което е изключително важно за усвояване на приетия колаген. Рибният колаген има най-малкия размер на частиците и най-ниското молекулно тегло сред всички типове колаген, което му позволява да преминава през чревната бариера в кръвообращението. Той се усвоява доста по-ефективно от другите видове колаген. Рибният колаген се състои почти изцяло от колаген тип 1, който е важен структурен компонент в кожа, кости, зъби, мускули и сухожилия. Той е богат на аминокиселини, глицин и пролин, които успешно се борят с свободните радикали, насърчават изграждането на мускулна маса и въздействат благоприятно върху нервната система. Важно ли е колагена да е на пептиди? Да, колагеновите пептиди са получени след процес на хидролиза, което прави продукта с висока абсорбция от тялото. Затова е изключително важно, за да може приетия колаген да се усвоява още по-бързо, когато бъде приет точно под формата на пептиди и максимално бързо да достигне до клетките ни, където да стимулира синтезата му. Защо някои хора предпочитат колаген на прах? Най-честата причина за това хората да предпочитат колаген на прах е поради факта, че избират да приемат 100% чист колаген, без добавени допълнителни витамини, минерали и аминокиселини. Каква е разликата в милиграмите на колагена? Разликата се изразява в количеството на колагена в хранителната добавка. Най-концентрирания с лесна абсорбция колаген с 12 500 мг колаген в състава си е рибния от серията на Swedish Collagen. Когато колагенът е хидролизиран на пептиди, т.е. с най-голяма концентрация и лесно се усвоява. Усвоява ли се колагена от тялото? Да, приетият колаген се усвоява от тялото. При неговия прием той се разгражда на пептиди, ако не е бил приет директно под формата на колагенови пептиди. Тогава тази стъпка се пропуска. Пептидите от своя страна в последствие се разпадат на още по-малки съставки аминокиселини, които навлизат в кръвния поток и достигат клетките, където стимулират тяхната регенерация и синтеза на колаген от самите тях. Рибният колаген помага ли при болки в ставите? Да, помага. Загубата на костна маса е един от най-честите признаци на старение и може да доведе до остеопороза, от която за жалост страдат милиони хора по целия свят. Осигуряването на достатъчно калций и фосфор е от съществено значение за поддържане на здравината на костите. Тези минерали обаче се усвояват доста трудно, което води до дефицити и ни излага на риск от костна загуба и костно заболяване. Проучванията показват обаче, че рибните колагенови пептиди могат да помогнат за усвояването на калци и други минерали, които са от съществено значение за здравината на костите. Освен това, добавянето на рибен колаген може да стимулира синтезата на колаген в костите чрез насърчаването на изграждащите костните клетки, наречени остеобласти, които изграждат органичната матрица на костите, която е съставена от 90% колаген. Веган колаген. Как е възможно да няма животински продукти? Възможно е. Този продукт е създаден чрез извличане на аминокиселини от ферментацията на тиквени семки и растителни шесте. Колко време трябва да се приема колагена? Хубаво е да се направи минимално 3-месечен курс, а максимално 6 месеца. Продуктите могат да се приемат и целогодишно, като се променят дозата благодарение на съдържащата се в тях мерителна чашка. Какво производство е колагена и има ли необходимите сертификати? Продуктите са произведени в Швеция под строг контрол, притежават всички разрешителни сертификати и са регистрирани в БАБХ България. Продуктите се предлагат в аптеки, както в Швеция, така и в цяла Европа, Азия и България, разбира се. Необходимо ли е да използваме козметика, докато приемаме колаген като хранителна добавка? За оптималния резултат и за да поддържаме кожата както отвътре, така и отвън локално е хубаво да се съчетават продуктите. Swedish Collagen предлагат серия кремове дневен и нощен. Състав е много богат и 93% от съставките са натурални. Дори няма фолио на самия крем, за да не се нарушава цялостната концепция на продукта. Кремовете съдържат ретинол, колагенови пептиди, бизабулол, органично масло от ши, жожоба, женшен,
алоe вера и витамин Е, които хидратират кожата в дълбочина, изглаждат фините линии и изравняват тена. Моят съвет е: грижете се за вашата кожа отвътре с прием на колаген, а отвън прилагайте най-добрата козметика. Доверете се на продуктите на Swedish Collagen. Аз го направих и съм много доволна.